Здравейте, казвам се Станислав Йорданов и съм в клиника Нури Дент. Това е доктор Нури. Здравейте, здравейте на всички. Който направи моите зъби перфектни. Искам да обясня на хората, които питат как за 2 дена, за 3 слагат импланти и така. Значи, за хората, които не разбират, идваш в понеделник на консултация с доктор Нури. Той определя какво всичко, нали, правят 3D снимка, как ще протича лечението. На другия ден вадят зъбите, ако имате такива, слагат импланти, приспива се една нож. На другия ден, демек в сряда, слагат временните зъби и се заминавате go home, който откъдето е. Нали така, докторе? Точно така. Да. За 3 дена. За 3 дена. То са 2. След 3 месеца, за да зарастат имплантите, идвате за 5 работни дена, в които първия ден ви махат временните зъби, дослагват 4-5 импланта. Безболезнено е, много добре. Аз понеже съм го усетил. Втория ден, какво ставаш втория ден, докторче? Вече втория ден правим метална проба. Една проба, да. Ще определим големината, формата на зъбите и вече третия ден, който идваш с керамиката. Да, избирате си зъби, цвят и така нататък. На 4-тия ден ви слагат истинските зъби, ето, както ме сложиха на мен. На 5-тия ден сте на консултация, как се казваш тук, какъв преглед? Една вече контролен преглед. Контролен. Проверяваме оклузия, захапка, всичко трябва да бъде окей. И си тръгвате go home. Айде, благодаря ви от нас, Нури Дент и доктор Нури. И аз с тъкито.